Доктор Милчевски, епидемиолози, семинолози в АГ болница доктор Щерев наскоро обяви, че въвежда два нови метода за повишаване успеваемостта от инвитро процедури. Разкажете ни накратко за тях. Единият метод се базира на добрата оценка на сперматозоидите, особено при така влошени параметри на еякулата. Тази оценка включва не само морфологичното им определяне на много голямо увеличение, но и определянето на количествата и качествата на органелите. Тоест, различните части на сперматозоида биват детайлно анализирани и съответно се вижда дали съдържат вакуоли или някакви други предиспозиции, които биха намалили шанса за оплождане на яйцеклетките. Именно този метод се нарича IMSI, което представлява интрацитоплазмно инжектиране на сперматозоид, подбран по морфологични и органелни характеристики. Това се извършва изключително сложно, със специфична апаратура. Трае горе-долу около час до 2 часа изборът на подходящи сперматозоиди за ICSI процедурата или съответната IMSI процедура. И увеличението, на което се прави този избор, е много по-голямо, отколкото класическото инжектиране на сперматозоид. Ако сравняваме, едното е на 400 увеличение, другото е на над 6000, което означава повече от 10 пъти увеличение при избора на сперматозоид за съответната процедура. Другият метод, който въведохме, това е методът, който дава анализ на дарителното вратено и на оценката на зона полуцида на яйцеклетките. Този метод позволява да се види с много голяма точност дали се образува дарително вратено, т.е. дали яйцеклетката е нормално съзряла в метафаза 2, а не само така да изглежда визуално под микроскоп и съответно къде се образува това дарително вратено, къде е пространствено разположено и да се определи по-точно времето, в което да бъде извършена ICSI процедурата, т.е. съответните часове от часа на пункцията, ако това позволява, разбира се, качеството на яйцеклетките и съответно ориентацията в пространството, т.е. да се завърти яйцеклетката по начин, по който когато мине инжекционната пипета, съдържаща сперматозоид, да не преминава през дарителното вратено на яйцеклетката, а това е нейният генетичен материал, т.е. да не разстройва генетичният материал на яйцеклетките. Като този метод също е неинвазивен. Двата метода са независими един от друг, но биха могли да бъдат приложени едновременно при едни и същи пациенти, ако има показания. В този смисъл, кои двойки биха могли да се възползват от приложението на тези два нови метода? Тези два нови метода са комплексни и могат да се прилагат при двойки, които нямат толкова голяма успеваемост от процедурите, т.е. имали са няколко предишни опита с неуспех. Разбира се, комплекс са факторите, които могат да определят използването на тези методи, като например ниската успеваемост като процентно оплождане от една инвитро или ICSI процедура. Знаем, че за висок процент оплождане се смятат над 50%, т.е. ако от всички зрели яйцеклетки имаме по-нисък процент от този, то тогава бихме могли да очакваме с тези процедури да подобрим процентът на оплождане. От тази страна съответно също така и издобиването с по-голям брой ембриони, които да са подходящи за трансфер. От друга страна, съответно, при IMSI процедурата се говори, че с нея се достига до по-голям брой бластоцисти, т.е. ембриони, които достигат до ден 5. Също така и при двойки с обикновено няколко неуспешни опита, докато спиндълвилто, освен т.е. анализа на дарителното вратено в яйцеклетката и на обвивката и при него, освен всички тези показания, биха могли да се добавят и други показания, като напреднала възраст на жената, където се знае, че дарителното вратено може да бъде разстроено. А за напреднала възраст се смята по принцип възрастта на 37 години. Или пък съответно с изчерпан яичников резерв, където има много малко яйцеклетки и също дарителното вратено може да бъде разстроено при тях по някакъв начин. Ето защо е добре при тези два случая най-вече да се прилага тази процедура на визуализиране на дарителното вратено.
Тоест, може ли да се каже, че двойките са си изчерпани, ечеков резерв и лоша спермограма, вече имат лъч надежда? Да, смея да кажа, че при повечето от тях има лъч надежда, тъй като знаем, че когато се касае за много лоши характеристики на спермограмата, в много голяма част от случаите се прибягва и до дарителски сперматозоиди, ако има няколко неуспешни, наречем икси опита. С този метод се позволява много ясна диагностика на материала и наистина визуализиране само на сперматозоиди, които са във всичките си критерии нормални, за да бъдат инжектирани в яйцеклетката. И именно при тези пациенти трябва това да бъде използвано. Може ли да се каже, че с въвеждането на тези два нови метода се преодолява необходимостта от използването на донорски яйцеклетки или сперматозоиди в този смисъл? Ние много се надяваме, че много по-малка част от случаите ще се насочват към дарителските програми, тъй като тези два метода ще спомогнат на част от тези случаи да реализират своят смисъл за рожба и за бебе. От тази гледна точка не мога да потвърдя, че изцяло този метод решава тези проблеми, но мога да гарантирам, че със сигурност ще повишим успеваемостта при много от тези двойки, така че да не се прибягва до даряване на яйцеклетки, до използване на дарителски яйцеклетки или на сперматозоиди. А бихте ли могла да определите тези два нови метода като последна надежда за двойките с няколко неуспешни процедури за гърба си, витро или икси? Да, бих, тъй като наскоро имахме няколко двойки, които са с 5-6 неуспешни опита, с много малко количество яйцеклетки, съответно малко количество получени ембриони. Именно при тях дадохме лъч надежда или зелена светлина, тъй като се оказва, че три пъти повече двойки като тези забременяват, отколкото е нормалният процент успеваемост при тях, защото тук говорим за двойки с много неуспешни опити, с изчерпания ечников резерв, където процентът на успеваемост е много под тези 30-50%, за които ние мечтаем и се борим ежедневно, и именно на тях искаме да помогнем. Тоест, ние не целим с тези два метода да качим нашата генерална успеваемост, а искаме да качим успеваемостта при всяка една двойка, обърнала се към нас, абсолютно индивидуално. Това звучи наистина чудесно и все пак могат ли да си позволят пациентите тази процедура? Каква е цената? Покрива ли се от здравната каса? За съжаление, процедурата не се покрива от здравната каса, но с оглед на това, че така и ние желаем процедурата да е по-достъпна до българските пациенти, сме установили едни цени, които минимално да покриват разходите по апаратурата, които са големи капиталовложения и, разбира се, обучението на кадрите и консумативите, които се използват тази апаратура, защото те са допълнителни към консумативите за икси, например. И съответно тези цени са сведени до минималните за българското потребление, като се надяваме да имаме повече пациенти, за да оправдаем тези цени, които да се възползват от тези два нови метода. Аз не се съмнявам, че това ще го имаме, за да има повече такива детски ръчички, като тези на стената зад нас. Благодаря ви, доктор Милчич. И аз благодаря.